И здравейте, хора! Здрасти. Днес пробваме този шоколад с тати. Ето, хора. Махни си ръцете, да хубаво да се види. Да, Така, ето, какво хора. пише тук тъй? Не знам. Чакай да го прочетем, де. Тонис Шоколонели. Да, хайде да го отворим. Ай. Ето. Така, хора. Иха. Хора, вижте какво има тук. Значи, ето го и самия шоколад. Ой, какво показва? Вътре много интересна опаковка има. Не толкова интересно. Секунда, малко да. Ти да не опътва не за как се еде. Може. Така, добре, шегувам се. Добре, хора. Късай. Къса на опаковката. Чакайте, ще го извадим целия да го покажем. Охо! Иха, Вижте много колко е яка форма готин. има. Много е готин. И тук пише Тонис чоколейт. Хубаво, така остане ги храня. Да, ето хора. Иха. Много е готин. Сега с тати си отчупваме малко. Не знам как да се отчупя, Добре, този да, шоколад не го разбирам. Нека тати да отчупи малко. Я. Ето хора. Мали и доста дебеличък и плътничък. Тати отчупи. Наистина е доста дебеличък. Добре, аз се отчупа за мен малко. Не, Добре, нищо, айде. Така, айде. едно, две, три. Черен шоколад, много хубав. Много ще ми ходи на уиското. Ами, хора, наистина е много хубав. Аз обичам черен шоколад. И е много вкусно. Така хора, ако някой от вас е пробвал този шоколад, да пише в коментарите. А от нас, чао!